Уважаеми зрители, сега ще говорим с съпруга на Запряна. Тази жена стана известна в цяла България по един много трагичен и неприятен повод. Тя почина след раждането на нейното детенце. Тук при нас е нейният съпруг. Добър вечер. Благодаря, че въпреки мъката, която изживяваш в момента, намери си да гостуваш тук в нашето предаване, тъй като и на мен тази тема ми е много близка. Аз родих съвсем наскоро, като всяка жена, която е станала наскоро майка. Раждането, проблемите, всички тези неща са изживяват по-тежко. Нека с няколко думи за хората, които не знаят за вашият трагичен случай, да разкажеш какво точно се случи. Твоята съпруга е бременна, вие живеете в Петрич и се налага да дойдете в София на преглед в клиниката на доктор Мазнейкова. Да. Случая на Весела стана медийно достояние заради трагедията, която изживя семейство на Запряна, момичето, което почина след като роди детенце тук във вашата болница. По този случай също вие получавате много обвинения всеки дневно по медиите. Да. Желана бременност, следехме бременността не преди една, при трима лекари, просто да чуем мненията на различни лекари. Като чуем мнението на един, да ходим да видим дали втория ще потвърди, третия дали ще потвърди, да сме спокойни напълно. Което е правилно, защото винаги, когато очаква тя дете... беше много стриктна, много във всеко едно отношение. Аз исках всичко да е наред, смисъл, прегледи, храна, какво яде. Като ни кажат дата, на тая дата сме там. Без смисъл, че следехме всичко стриктно и си отивахме, когато ни кажат на преглед. Не е имало нещо, което до тогава да се отчете от страна на лекарите, че е проблем на бременност, че има проблеми с бременната или с плода. Абсолютно, за детето и за нея просто казваха, че всичко е наред и ние си чакаме термина, докато не дойде 4 март. Какво се случва на 4 март, така като си стояхме с Пани, с жена ми вкъщи. Ти така казваш на съпруга ти, Запряна, аз мога да показвам тук снимки да видят нашите зрители. Нека ви я видят. Младо на 26 години, 27 щеше да я навърши на 30 юли, а на 18 май имаме една година от сватбата. Щехме да направим една година от сватбата. Но трагедията стана, ужасна трагедия. Тоест да изясна, защото така да разберат зрителите. На 4 вечерта тя леко се зачерви. Аз я попитах, Пани, да не би да имаш температура. Тя ми отговори, мисля, че имам малко температура, така да се пикна, вика, топла съм леко. Викам, дай да измерим. Измерихме на 37,8 някъде там. Аз мисля, че това не е кой знае колко страшна температура, но въпреки всичко, веднага взех телефона и позваних на... Ти като бъдеш баща, който очаква с нетърпение, да се грижи за съпругата. Естествено, ти веднага взимате мерки. Да, веднага взимаме мерки. Тя също ми каза, звънни на Илчовска, се казва доктор Илчовска от Петрич, която следеше бременността. Обадих се, обясних и, че имаме температура. Няма проблем, вземете един течен аналгин. Спадна ли температура? Спадна, да. Температурата спадна, заспахме си, забравих да кажа, че Илчовска ни каза на другия ден да ходим при нея. Вечерта спадна температурата и на другия ден след обяд, между 2 и 3 часа след обяд, отидохме при Илчовска и тя каза, ходете да дадете една урина. Отидохме, дадохме урина и изчакахме резултатите. Аз мисля, че тук е ето резултата. Дадоха ни резултата и с този резултат отидохме при Илчовска и тя като го погледна, мисля, че пише, че има бактерии в урината, не знам. Тя като го погледна каза, вика, Запряна, ти, вика, си зараждане, вика. Най-вероятно има, вика, някаква бъбречна инфекция, вика, ще спрем в болницата. И ние двамата я гледаме така, в смисъл, оплашихме се. Ходете, взимайте си багажи и идвайте. И ние като излезахме от кабинета, двамата се погледнахме с жена ми и тя в смисъл се разстрои, вика, какво стана, вика, всичко наред, вика, сега в 9-я месец, вика, какво стана. Викам, миличка, не се притеснявай, палим колата и тръгваме за София. И ние в Петри знаем, че в Петри се говори за Мазнейко и че били на високо ниво. Без значение колко ще струва, абсолютно нищо не ни интересува тук вече. Викам, сега ще намеря телефона на Мазнейков и ще му звъна да говоря с него.
Намерих телефона много бързо, обадих му се. Той дори не изчака да му обясна какъв ни е случай. Идвайте, веднага. Запряна беше обгрижвана в нашата болница, тя роди в нашата болница, тя дойде болна в нашата болница. Оттам нататък вече се почва на сутринта кръвни изследвания. Урина и кръв. На другия ден пак продължават да твърдят, че има най-вероятно бъбречна инфекция. Но не е доказано, защото тук имам един неен резултат, микробиологичен, в който пише, че няма наличие на бактерии в урината. Те, без да са изяснили, почват някаква антибиотична терапия. Как може да почнеш да правиш антибиотична терапия при положение, че няма диагноза, не знаеш какво е на пациентката, нищо не знаеш. Ако има бактерии, има. Ако няма, няма. Ако има хемокултура положителна, има. Няма как да го измисля по друг начин. Няма как да бъде скрито каквото и да било. То е винаги написано. И на другия ден вече излизат кръвните резултати, срещам се с нея и на жена ми майка и беше там. Вика, кръвните резултати, вика, са ужасни. Вика, просто всички показатели, които трябва да са ниски, са страшно високи, всички, които трябва да са високи, са страшно ниски. C-реактивен протеин увеличен, не знам си какво, ужасно. Жената ти най-вероятно има левкемия или рак на кръвта. Аз просто се кръста пред нея, викам как може да е възможно. Ние сме били при вас на лекар, при вас на консултации, в Благоевград на консултации, в Петрич на консултации. Как до този момент нищо не можахме да изясним и вие дори да видите, че има някакъв проблем. Ние идваме за един цялостен преглед при вас. Да ни кажете по-отрано, че има някакъв проблем. Вика, не съм сигурен, но вика, за да са такива показателите, просто най-вероятно жената ти има левкемия или рак на кръвта. Аз почвам да плача пред нея и тя ми казва, какво ми плачеш? Вика, това е. Нещата са, вика, страшни. Жената ти може да умре, както и детето, вика, на операционната маса. Изследванията бяха толкова лоши и толкова нехарактерни, че наложи да се правят консултации с всякакви специалисти. Едни от тези специалисти бяха специалистите по хематология. Това са кръвни заболявания. От специалистите по кръвни заболявания се допусна възможността Запряна да боледува от левкемия или апластична анемия. Това са състояния, които могат да бъдат доказани единствено чрез костно-мозъчна пункция, за което тя беше насочена в онкохематология. Думичката онко не значи, че ти имаш непременно рак. Онкохематология означава, че тя трябваше да бъде подложена на допълнителни изследвания, като единствената цел беше да се разбере проблема, който доведе Запряна при нас и който не се изясни до изписването и от нашето отделение. А не, че вие сте казали на съпруга и тя има рак, и, нали... Как да ви кажа? Естествено, че не съм казала. И тя, вика, трябва да извикаме консултант, хематолог, да погледне резултатите.